Антигони, Мирима Бастич. L'arbitre, Steve Smoger. В очакване сме на втория полуфинал от турнира. Тереза Дворакова от Чехия в синия ъгъл срещу Мерима Башич от Босна. И двете състезателки направиха сериозни двубои в четвъртфиналите. Отстраниха с много твърда игра своите съпернички. Очаквам един невероятен сблъсък. Много волеви състезателки са. Обратен гард е босненката Башич. Дворакова демонстрира много добра боксова игра. Хубаво движение, непрекъснато на ръба на дистанцията. Влиза и излиза чехкинята. Хубаво коляно пласира, след като скъси дистанцията. Ще има проблеми Башич да я достига с лявата си права, как успя да го направи срещу Елисавац от Сърбия по време на четвъртфинала. Виждате и разликата между двете съпернички на Башич. И Елисавац се движеше повече по права линия. Тя беше ръстова състезателка. Влизаше напред и излизаше след атаките на Заре, докато Дворакова се движи непрекъснато в ляво и дясно. Не остава на едно място чехкинята. И завършва комбинациите си с коляно в трупа. Нещо, което със сигурност си носи точки в съдийските фишове. Прави впечатление, че на два пъти Дворакова попада с левия си прав в главата на Башич. Отмества дясната си ръка Башич. Тя е обратен гард. Не би трябвало да прави тази грешка. Добре подготви Мавашто си, но сега достигна Башич с левия си прав. Беше притисната във въжетата и нямаше къде да се изтегли. Тереза Дворакова отново е с гръб към въжетата. Най-вероятно Башич ще се опита да атакува. Ето, сега имаше възможност да го направи, но добре излезе извън дистанция чехкинята. И с гонга Дворакова падна с един десен прав в главата на Башич. Контролира ринга босненката, движи се напред. Постоянно се опитва да търси боя, но много добре се предвижва по ринга Тереза Дворакова. В единствения момент, когато успя да я заклещи добре във въжетата, точно тогава Башич успя да пласира силния си ляв прав в главата на Дворакова. През останалото време, но чешката състезателка бе тази, която диктуваше размените. Влизаше напред с комбинации, пласираше коляно в клинча, след което чакаше рефера да ги раздели. Предполагам, че Дворакова ще получи указание да не се застоява толкова близо към въжетата с гръб към тях, защото именно тогава е най-опасна Башич. Виждаме, че босненката не знае какво е да вървиш назад. Постоянно е в атака, пресира съперничките, както и в предния двубой. Евентуално ги пречупва. Чудесно ляво Маваши пласира в трупа на Дворакова и отново пропусна един ляв прав. И като че ли наблюдаваме повторение на първия двубой, в който Башич като че ли проспа първия рунд, след това вдигна рязко темпото във втория и в третия, измори Елисавац и я причупи. Но много по-опитна състезателка е Тереза Дворакова. Сега получи обаче един
десен за срещащ, докато се опитваше да подготви своята атака. Чудесно дясно круше попадна в главата на Башич. Не трябва да се нациква във въжетата Дворакова. Контрира с десен прав, получи обаче един ляв от Башич. На два пъти Тереза Дворакова започва атаките си с дясно маваши и продължава с ръце. Това до сега и носеше успех. Сега се опитва да завършва атаките си с крака и по средата на комбинацията с ръце Башич връща по някой друг удар. Да видим. Обаче тези унищожителни десни в главата на Башич продължава да се сипят. Коляно и за Дворакова. Много интересен втори рунд. Получи няколко тежки удари в главата в началото Дворакова. После обаче върна и тя няколко тежки. Активизира се чешката състезателка. Докато Башич като че ли повече изчакваше през този рунд. В моментите, когато се опитваше да атакува с лявото си маваши, Дворакова контрираше с десен прав. Очакване е изключително интересен трети рунд. Ето виждаме този десен прав, който попадна в главата на Башич. Върна тя веднага левия. Дворакова не трябва да играе на размени с Башич. Всеки път, когато я ударят, босненката се втурва да връща ударите и немалко случаите успява да го направи. Начало на трети рунд между Тереза Дворакова от червения ъгъл и Мерима Башич от Босна, от синия. Това иска Башич, да се сбият, така че Дворакова трябва да се придържа към нейната си тактика. Виждате как държи на дистанция Башич с Смайгерито. Ляв десен пласира и завърши добре с крак в трупа. Сега получа едно Майгери, но веднага върна ляв и десен чехкинята. Виждате колко е свежа, как се придвижва добре по ринга, в ляво, в дясно. Доста по-статична е Башич. Този ляв прав попадна в ръкавиците и коляно пласира Дворакова. Добре, хубав десен локик върна Башич, но проблема е, че прекалено много изчаква, опитва се да работи на единични и на двойни удари, докато Дворакова е доста по-раздвижена. Виждате, след като се изтегли, веднага пуска едно Майгери, което да държи босненката на дистанция. И отново дежурното коляно, което пласира в клинч. Умна игра, без кой знае колко много поражение, но за сметка на това с активност, която се отбелязва от страничните съдии. Ето, отново търси коляното чехкинята. Десен прав главата на Башич. Тръгна напред Башич, но Дворакова веднага я затвори в клинч. Умна игра. Ето сега едно дясно круше. Извади от равновесие Дворакова. Силно замахна Башич. Ляв прав, десен прав и ляв прав отново попаднаха в главата на Дворакова. Много набързо пласира няколко тежки удара в края на рунда Мерима Башич. Дали не беше прекалено късно. Сега ще видим и съдийското решение. И отново проблемите за Тереза Дворакова дойдоха, когато беше опряна с гръб в въжетата, където нямаше възможност да излезе и да се придвижва настрани. Това беше именно и нейната сила по време на двубоя. Придвижването. Да видим съдийското решение. Много близка среща. Аз лично бих дал с много малко предпочитание за
Тереза Дворакова, по-скоро във втория и в третия рунд. Първия рунд може да се каже, като че ли контрола на стъпателната игра на Башич са на нейна страна, но да видим решението на съдиите. Vainqueur par décision unanime et donc qualifié pour la finale. Dans le coin bleu, Тереза Дворакова, точно така, тя продължава на финала